Да. Какво ви коства да защитавате българското самосъзнание в Македония? Тежко е да си българин в Македония. Не е баш лесно. Какво е да си българин в Македония? Да си българин в Македония. Всеки те праща откъде, защо, како, чекай да видиме. И сосите трябва да се обясняваш. Ама ти защо сега? Защо така? Защо ти е да си българин в Македония? Извинявай, че така ти формулирам въпроса, ама ако ще си осложняваш толкова живота, така. Защо ти е? Ама види, аз вака пример. Ние не сме се родили като българи в Македония. Пример аз. За мен можем да кажем. Аз съм роден при тая голготата на югословенизмот. И от първо сме се родили в Югославия. Там не учава дека сме македонци. И ние со се прифаќавме дека сме македонци. Идевме в Бугарија често на одмори, така. На почивка. На почивка, да. И тука со луѓето збориш, говориш, спориш. И секоја сме идели да докажеме дека не, ние не сме българи. И сме се расправали со луѓето. Ама чудно, кога и да дојдиш, сакаш да се вратиш пак назад, да докажеш нешто, да... И почнуваш да читаш. Почнуваш да си бараш, за да имаш аргументи да зборуваш со луѓето, да му докажеш дека си македонец. Колку читаш, толку тониш во македонизма. Колку читаш, се пронаоѓаш дека си бугарин. И така, така, читаш едно време, 2-3 месеци не спиеш и се разбудуваш како бугарин.